Греховеях, татко, дай ми сила да победа моите тайни грехове. Любя Господа, защото послуша гласа ми и молбите ми. Понеже преклони ухото си към мене, за това ще призовавам, докато съм жив. Връзките на смъртта ме убиха и мъките на преизподнята ме намериха. Скръби бе да срещна, тогава призовах името Господно и го помолих. О, Господи, избави душата ми. Благ е Господ и праведен, да, милостив е нашия Бог. Господ пази простодушните, в беда бях и Той ме избави. Върни се, душе моя, в успокоението си, защото Господ постъпи щедро към тебе. Понеже си избавил душата ми от смърт, очите ми от сълзи и нозете